Здравейте, селям алейкум на всички приятели от този малък екран. Честито джума, празник на всички мюсюлмани, честито и на християните постенето. Ще се опитаме днес да направим един малък анализ на случващото се днеска по света. Значи, приятели, днеска сме свидетели, вече винаги хората са били разделени на такива или онакива. Бедни, богати, християни, мюсюлмани, българи, турци и така нататък. Винаги хората са били разделени по някакъв начин, за да има дразга и кавга между тях, да има раздор. Обаче днеска по света се случват някои по-особени неща. Има война по света, дали е малка война, дали е световна война, аз не знам тая работа, обаче сме свидетели на едно нещо. Значи днес не сме разделени мюсюлмани срещу християни, бедни срещу богати или юдеи срещу мюсюлмани. Днеска аз наблюдавам едно нещо, обединяване на мюсюлмани, християни и юдеи, вярващи. Подчертавам, вярващи. Не случайно демонстрации по цял свят стават в подкрепа на Палестина от християни и юдеи и мюсюлмани и всякакви други. Значи вярващи. Хора, които осъзнават кое е правилно, кое е вярно и кое е лъжа. Значи винаги ни искат да ни пробутват истината за лъжа, а лъжата за истина. Аз няколко пъти съм го казал вече. Обаче истината винаги ще излезне наяве. Истината винаги ще излезне наяве. И фактически това е войната между доброто и злото. При положение, че едните, няма да говорим за страни, защото не е хубаво, който разбира за какво приказвам. Щото да не стане и някакъв проблем да ни обвинят в нещо друго, няма да приказваме имена, обаче войната е между сатаната, между вярващите и сатаната. Това вече последната война е това. Не е между религиите, не е в една религия. Винаги са се опитвали да разделят мюсюлманството, да разделят на шиити, сунити, на не знам какво, на джамат, най-различни мюсюлмани. Християните също. Православни, католици, евангелисти и така нататък. Винаги са се опитвали да разделят хората и фактически разделяй и владей. Обаче този път майче така усещам, че хората се обединяват в вярата. Няма значение от коя религия си. Няма значение. Аз днес виждам да говорят истината. И българи, и американци, и всякакви европейци, и от всякъде. А пък има едни хора, дето си мълчат, въпреки че са покрити в облекла, са покрити, ушким вярващи, обаче гласът не им излиза. Нали знаем за кой става въпрос? За арабския свят. Защо? Защото са под контрола на знаем на кого. Приятен ден желая на всички хора, бъдете живи и здрави и дано да дойде, дано вярващите хора, вярата да победи и ще победи, разбира се. Който е вярващ човек, да не се притеснява. Този свят е само временен свят.
Идваме и си отиваме. Вярващите ще спечелят не само на тая дуня, обаче и на отвъдното времето, където времето няма значение. Безкрайното. Отвъдното е безкрайно. И там ще спечелят. И така да си правиме сметките. Трябваше да кажа, че времето е това време, което овцете се отделят. Черните и белите овце. Религиите изобщо няма значение коя религия си. Тук днешно време хората, черната и бялата овца. Вярващите и невярващите. Няма значение каква нация си. Изобщо няма значение каква нация имаш. Това няма никакво значение. Бъдете живи и здрави и дано Господ да ви даде най-вече вяра. Вяра в Господ, Бог, Аллах. Живи и здрави!